Андора. В момента се намирам в Андора. Ще разтоварвам. Чакам да отварят в 9 часа. Имам 3 адреса в Андора. Откакто почнах да работя от месец септември миналата година, до сега стават долу-горе 6 месеца и много съм доволен от фирма X-Trans. На време си получавам парите. Товарите, километрите. Начинаещи и бъдещи колеги, на вас ви препоръчвам, отидете в X-Trans във Варна. Купете си бус и почнете работа. Всичко е коректно, както е казано в X-Trans. 10, 12, 13 хиляди километра на месец, 4-5 хиляди евро на месец. Пожелавам на всички колеги безаварийно и всичко най-хубаво.